Още на изгрев слънце най-нетърпеливите се изкачиха до паметника на свободата на Шипка. Въпреки пандемията и страха от заразата, хиляди се поклониха пред паметта на героите, дали живота си за свободата на България. Аз съм родолюбец, не ме притеснява и ковида, нищо. Защо съм дошъл тук, значи ми вътре в сърцето. Докато има възможност, на всеки ден, на всеки този 3 март, аз ще бъда тук. Ако действително го нямаше 3 март, нямаше да има и България, както казах. Да живее България! Въпреки че официалните тържества бяха отменени, мнозина се изкачиха в мразовитото време в автентични носии. Ние сме облечени в опълченска униформа. Оръжия са пушките, които са сражавали нашите деди тук на връх Шипка. Паметникът на Шипка посрещна родолюбивите българи с ограждения, защото му предстои ремонт. Идеята за изграждането му се ражда преди повече от 100 години. Последният ремонт е правен през 80-те години. Тук там липсват фуги, започват да се отделят парчета от паметника. Освен фасадата, ще бъде изцяло обновена и експозицията, която е разположена вътре. Дошлите да се преклонят пред подвига на опълченците, поднесоха цветя и венци и призоваха за едно. Последно време много историци започнаха да се нагласят според конюнктурата. Аз придържам това, което е писал Вазов. Не трябва да преклякаме на този и на онзи, а да видим онези личности, които са живи свидетели на тази история. А това, което ги води тук всяка година е... гордост. От саможертвата на онези дали живота си за свободна България на Шипка, върхът на саможертвата на българските опълченци.